секси. Искаш да те повозиме малко. Викаш си, аз да те повозя малко тебе. Тези, братлеце. Да, знам, че не си ял нищо с лесница на седмица. Не, отчупте. Как беше? Перфектно. Беше пълно спознат. Трябваше да дойдете. Аре, няма нужда. Ето, едно подаръче. От сърце. Тест за бременност. Ако нещо се объркал вътре. Абе, да го духате, бе. Няма проблем. За всичко сме погрижили. Black and White, добре ли? На къде сме? Към нас. Първо искам да видя малкия. Близак, дай желязо! Дай желязо! Куката няма да умре като мишка на време в някоя болнично леко. Къде сте, бе? Хомосексуалисти в униформи! Настрахте ли се? Извинявай, че те безпокоя. Ама танцори не ти ли трябват? Колко му трябва на човек да бъде щастлив? Едно-две питиета. Някоя приятелка. Малко танци. И до вечера, ако ни върже на казиното,